ми кажи как я при официален матч на ЦСКА срещу Мура? Много слаб. Просто толкова слаб отбор не сме имали никога. Просто много зле. Мене лично е срам от този отбор. Играта ми хареса много, но надявам се, това може да победят. Отстранявали еврограндове като Ливерпул, като сега сме стигнали до там да трепериме от Мура. Предполагам, надяваме се всичките фенове, че ще отстрани Мура, обаче... Въобще не ми хареса. Мисля, че бяха отбори като Мура, би трябвало да ги биеме с лекота, без въобще да се притеснявам. Обаче с този състав явно до тук не стига силите. Ще продължи ли ЦСКА? Ще продължи при всички положения според мен, обаче след това не виждам как ще застанат нещата. Ако сме с този отбор, без никакво нападение, не знам. Иска ми се да продължиме, но ще видим. Това ще се прави към Арсенал Киев? Следват. Че срещу Мура ще ги имен. Нали. Но следващия ще ни е много сложно. С този отбор срещу Арсенал Киев много трудно. Това е ЦСКА, не трябва да страхуват отбори като Арсенал, но... Селекцията как ти се струва? Може е по-добре. Малко ми е гадно, че Жуни Ромера си тръгна, но... Вярваш ли, че Божилов може да дойде на армията и игра за ЦСКА? Всеки може да дойде на армията. Божинов, ако дойде, ще стискаме палци да пасне отбора. Според мен трябва да има и по-реалистични варианти. И по-добре е да вземе някой, който ще играе за клуба, а не за себе си. Смятате ли, че е възможно Божинов да играе за ЦСКА? Не. От какви попълнения се нуждае отбора? От какви? Халф, един халф, един Аран, деветка, нямаме ние са Шеридън или то Станко Йовчев не са за ЦСКА. Мураж беше, нали, но това е. Вече го няма. Няма кой да го замести. Такъв сърцат играч от чужбина, след всеки гол целува емблемата, просто... Шефове, отиваме към въг. Група. Искат да ни фалират и това е. Няма какво, Титан, какво да кажем.